Здравейте, аз съм Master Games BG и това е Heyday. Така, както виждате, 14 ниво съм, ама ще се опитам да се развия още. Там ми иска 18, аз си давам яйца. Тук трябва да ги събирам вече. Мале, тези крабички съм ги забравил да ги нахраня. Не, тук да виждам си името да допустим. Браво. О, това ми ги купи. Това не мога да повярвам. Ето. Да. Тази ми казва. Аз всичко да ми кажа. Това пък само по едно продавам. Всичко да ми кажа. Това пък само по едно. Така, тук ще се затея жито. Тук боб. Тук попоръм, но няма да ми стигне, за съжаление. Много съм слаб. Тук всичко съм си сложил. И тук... О, сега ще направим палчинки. Те готови ли са? Те след 3 часа. Така ще направим това. И маля нямам жито. По-бързо да се направи. Прави се. Айде. Виж, айде. Корм. Добре. Окей. Мляко нали има? Да. Крайки трябва да ги направим. Ето я та. И сега тук ще даваме. Не, това не. Не. Сега ще отсъждим някакво дърво. О, къде сме, брати? Ужас. Някой, ако има такива, да ми прати. Аз съм... един тези. Ще пусна обява във вестника за жито. 5 жито. Ако видите 5 жито и ако имате почта, колкото искате ми го продадете, аз имам много пари. О, колело на късмет. Браво, машина. И искам някой да ми пише и да ми каже този за какво е. Че като го гледам, никакви пари не ми дава. Така малко жито се събера. Чакай, откъде сте? Браво, машина сме. Ай, бом съм и такова. И да знаете... Да ви светна продаваме едно такова. Само да го набера. Ето. Тоест продавам 2. Ама да знаете, че е на макс цена. Няма такива. И да сте по-бързи. И това беше всичко от мен. Абонирайте се към моя канал. Дайте вдигнато палче. И това е от мен.